Как си? Радвам се да се запознаем. Днешната тема е историята на Божиите първосвещеници, 16 глава. Авторът е Ейбрахам Парк. Дрехите, носени само от първосвещеника. Библията в книгата на Изход, глави 28,39 казва следното. Умело изтъкана лента на ефуда, хесхев афудът на иврит. Характеристики. Лентата на ефуда е описана като изкусно изтъканата лентата, която е на него, ефода. И трябваше да се носи около кръста и да се завързва отпред. Освен лентата на ефуда имаше и пояс за туниката. Материали. Лентата на ефуда беше изтъкана с злато, синьо, мораво и червена материя и фин пресукан висон, като него, ефодите, изработка. Поясът за туниката беше изработен от същия материал. С изключение на златото, изкупително историческо значение, поясът, който се завързваше около туниката и се носеше и от двамата първосвещеникът и свещениците не бяха направени от злато. Въпреки това, лентата на първосвещеника на ефуда беше злато материал. Данаил 10:5 описва определен човек край реката Ховар като облечен в ленено платно, чието кръст беше препъсан с пояс от чисто злато от Уфас. Откровение 1:13. Думата «опасан» е агар на иврит и означава да препаша, да въоръжа или облечен. Така това проявява Исус, нашия първосвещеник, който работи непрекъснато за завършване на работата на изкупление. Йоан 5:17. Одеяние на ефуда, мейл ефуд на иврит. Характеристики. Следват характеристиките на робата на ефод. Първо, цялата роба беше синя. Отгоре се носи синята роба, бялата туника символизираше достоинството и авторитета на позиция на първосвещеник. Синият цвят е използван за булото, завесите, портата на скинията и портата на съда. Въжето, за което беше вързана плочата от чисто злато главата на свещеника, както и връвта, която свързва наградник и лентата на ефуда също бяха син. Точно както си спомняме Божията огромна любов и благодат винаги, когато погледнем нагоре към обширното синьо небе. Синята роба на първосвещеника също представлява изобилието благодата на Исус Христос, нашия първосвещеник, Йоан 1:14. Второ, между двете е направен отвор за главата раменете на халата. Но е направен с особено внимание, за да го не се скъса или парцали, докато се слагаше и сваляше. В Изход 28:32 се казва, около отвора му трябва да има връзка на тъкана работа. Като отваряне на броня, което означава да направите тъкана работа около яката точно като яката на бронята. Бог направи специална молба да направи тъкана яка около отваряне на врата, за да не се разкъса халата, както се казва на. Трето, нарове от син, лилав и червен материал бяха направени навсякъде по полите на мантията и златни камбани закрепени между наровете на еднакво разстояние. Библията не записва точния брой камбани от злато и нарове и има различни гледни точки. Въпреки това, счита, че звукът на камбаните трябва да се чува отвън, може да се предположи, че са били 18 златни камбани прикрепен между 18 нара. Наровете бяха един от 7 плода на ханаанската земя, също е един от плодове, които 12 шпиони донесоха със себе си, числа 13:23. Вътре в кората му, която е кръгла и надута като балон, нарът е пълен със семена, покрити с тъмночервена плът.
Тхеплудът е пълен с бели семки, с размерите на портокал и сокът има сладък и пикантен вкус. Поради тази причина още от дълбока древност пъти на ровете са символизирали изобилие и просперитет. Нашият живот също може да даде изобилен плод само в Исус Христос, Йоан 15:7. Материали. Тази дреха на ефуда е външна дреха, носена под ефод, и целият беше син и чист, без шарка. Беше подълъг от ефуда и представляваше една безшевна мантия, която падаше отгоре надолу. Беше изтъкана със син материал. В Изход 39:22 се казва, той направи мантията на ефода от тъкана работа. Цялата в синьо. В преводната Библия на Добрите новини се казва, дрежката, която минава под ефода, е била направена изцяло от синя вълна. Изкупително историческо значение. Докато жертвите се принасяха на святото място, златни звънчета, прикрепени към полите на мантията на ефода, звънеше всеки път, когато първосвещеникът се движеше. Това вероятно призова хората, които слушаха отвън, да направят тържествено и благоговейно сърце, докато чакаха внимателно. Освен това, докато първосвещеникът беше вътре в святото място, звъненето на камбаните беше индикация, че първосвещеникът е жив. Мелодичните звуци на златните камбани, закрепени между вплетените нарове, резонираха вътре в святото място. Това беше звукът на добри новини. Прекрасна новина и благословена новина. Лука 1:19. Звукът на словото на първосвещеника Исус е благословената новина, спасение и плодът на живота извира навсякъде, където това е, проповядват се новини. Всички трябва да станем златни камбани, непрекъснато издава красивите звуци на Евангелието, като ние вършим Божието дело. Наградник на съда, Хошен Мишпът на иврит. Характеристики. Наградникът, както личи от името му, е бил носен гърдите отгоре на ефода. Беше толкова прекрасно, великолепен и мистериозен, че външният му вид беше доста публичност. Следват характеристиките на наградник. Първо лежаха 12 скъпоценни камъка, представляващи 12-те племена. Външния слой на наградника и Урим и Тумим бяха в пространството между външния и вътрешния слой. Урим и Тумим са били използвани за запитване за Божията воля пред да е взето решение по национален въпрос. 1 Царе 23:9. Това беше инструмент, използван за поверяване на всички правомощия за вземане на решения на Бог. Наградникът е наричан още наградник на съда, тъй като Урим и Тумим се съхраняваха в турбичка на наградник. Наградникът с 12-те камъка беше прикрепен към отгоре, с златни веришки, към двете златни филигранни настройки на ониксови камъни върху нарамниците на ефода. Долната част беше вързана с син шнур за лентата на първосвещеника на ефод, за да не се отдели от ефода. Второ, 4 реда от 3 камъка бяха монтирани върху идеално квадратния наградник. Всеки камък беше вграден в златен филигран и имената на 12-те племена на Израел бяха гравирани върху 12 камъка. Не съществуват записи за ред, в който бяха имената на 12-те племена гравирани върху 12-те камъка, но те вероятно бяха написани в реда, в който Бог е заповядал израелтяните да маршируват в пустинята. Числа 10:11. Числа 10 записва реда, в който 12-те племена тръгнаха от лагерите си, когато маршируваха в пустиня. Всяко име на 12-те племена беше гравирано върху всяко от 12-те камъка като гравюри на печат.
Първосвещеникът трябваше да влезе в святото място с тези 12 гравирани камъка, прикрепени към него гърдите му. Служението на свещеника никога не е било за него самия. Това беше ходатайствената работа за носене на греховете на хора пред Бога. Човешки същества, които не притежават нищо добро, а са само пълни на греха. Псалми 14:1 са слаби същества, които никога не могат да отидат пред Бог без изкупителното дело на Исус Христос. Така те могат да бъдат признати за праведни само когато излязат напред с светостта на Исус Христос. Трето. Наградникът с 12 камъка беше вързан златни пръстени и прикрепени към златния филигран на рамото парчета с ониксови камъни. Беше вързано и за високото свещенически пояс. Бяха свързани общо 6 златни пръстена към дрехата на първосвещеника. 4 пръстена имаше на всеки от 4 края на наградника и 2 от двете страни на лентата на ефода. От златните пръстени по 4 ръба на наградника, 2 пръстена в горната част бяха свързани с раменните части, а 2 долни пръстена бяха свързан към лентата на ефода. Нямаше златни пръстени на раменете обаче, така че бяха златните вериги прикрепени към златния филигран около ониксовите камъни. Горната част на наградника и на рамниците бяха свързани с златни вериги, а долната част на наградника беше свързана с лентата на ефода с син шнур. Синият шнур също беше използван за закрепване на златна пластина в предната част на тюрбана. Двете златни хълки в долната част на наградника бяха специално поставен върху вътрешните ръбове на наградника, за да закрепи наградника към ефода. Материали. Наградникът беше изящна и красива творба, направени от същите материали като ефода. Беше квадратна педя, половин лакът, или около 8,86 инча, 22,5 см, в дължина и педя в ширина. Беше направено с злато, синьо, пурпурно и червено и препреден висон и беше сгънат двойно. Квадратът на наградника означава факта, че ходатайственото служение на свещениците трябва да бъде справедливо, без пристрастия. Изкупително историческо значение. Също като наградника с 12 камъка с имената от 12 племена бяха прикрепени към горната част на ефода, имената на избраните светци със сигурност ще бъдат записани в книга на живота. Откровение 21:27. Само когато Исус, нашият първосвещеник, ни прегръща, както кокошката в пазвата си пиленцата си, ще бъдем ли запомнени от Бог и ще пребъдем ли в Неговата любов? Матей 23:37. Ние сме изписани не само на Божията длан, Исаия 49:16, но също и в сърцето на Исус Христос, нашият посредник. Песен на песните 8:6. Фактът, че 12 камъка с имената на 12 племена са били на гърдите на първосвещеника, означава, че Бог защитаваше израилтяните с голяма любов. Йоан 13:23. Всички имена на светии са изписани в сърцето на Исус Христос, нашият първосвещеник, и Той ни защити напълно с пламенна любов на сърцето му. По същия начин, по който бяха 12 камъка на наградника поставени на определените им места, така че светиите никога не трябва да ги напускат място на повикване. Освен това, тъй като камъните са имали различни форми и нюанси, светиите също трябва да прославят Бог и да бъдат верни на Него според таланта, който е поверил на всеки човек. Докато правим това, тогава, точно както камъните сияещо блестяха от гърдите на първосвещеника, Бог също ще прослави голяма слава чрез Неговите деца.
Филипяни 1:20. Защото първосвещеникът обичаше и ценеше нагръдника повечето. Той винаги го оглеждаше внимателно. Това означава, че не само църквата, но всички нейни членове също бяха направени да живеят преди Исус Христос, нашия първосвещеник. Като членове на Неговото тяло, 1 Коринтияни 12:12. Светиите никога не трябва да напускат църквата, а църквата трябва никога не оставя Христос. Както току-що отбелязахме, ефодът. Нагръдникът и раменните части бяха прикрепени заедно с златни пръстени, син шнур и златни веришки, така че да станат една хармонична дреха. Делото на първосвещеника, посредника между Бог и човечеството под Първия завет, предвещава работата на Исус Христос, посредникът на Новия завет. Евреи 8:6. Исус Христос, единородният Син, който е в безгранично любащо лоно на Бог, взе всички грехове и немощите на човечеството на двете му рамене и ги понесе тях. Матей 8:16. Исус наистина е вечен непроменлива и е златната верига на Божията любов, която не човек може да се счупи. Той е небесната синя връв на живота и знае няма смърт за винаги. Римляни 8:35. Когато Бог даде заповеди относно дрехите на първосвещеник, Той даде задълбочени и подробни инструкции по отношение на свързващите пръстени, формата на яката на туниката, дължината и дори цвета на всяка дреха, всички според употребата им. Никой от Божиите думите бяха записани без значение дори една. Боже, който си същият вчера, днес и завинаги, се намесва в живота на Неговите деца, светиите, Той разбирайте и ги защитавайте. Евреи 13:8. По този начин тези, които са в пазвата на Исус, са завинаги в безопасност и ще наслаждавайте се на мир. Йоан 14:27. Когато светиите остават вътре Божието лоно, подобно на скъпоценните камъни, изкрещи със собствения си блестящ оттенък, те ще живеят монументални животи, които ще блестят завинаги. Авторът на тази книга е Ейбрахам Парк. Ейбрахам Парк беше всепризнат теолог от световна класа с забележителна пасторска духовност. Той беше посветил целия си живот на молитвата и писанията, като прочете Библията над 1800 пъти. През цялото си служение, през целия си живот той беше истински пастор, който обичаше църквата и събранието като свои деца. Дневният му график се състоеше от 2-часови молитви и 3-часови четения на Библията, както и непрекъснато проповядване и евангелизиране. С убеждението, че да умреш означава да живееш, той даде всичко от себе си в молитвения си живот към Бог в продължение на 3 години, 6 месеца и 7 дни в дълбоките планини. Когато слънцето залезе, той не направи нищо друго, освен да се моли. Когато слънцето изгря, той не правеше нищо, освен да чете Библията. Тогава, най-накрая, един единствен лъч благодат блесна върху него. По време на мощното озарение на Светия Дух и по Божията благодат, сцените в Библията се разгръщат като панорама пред очите му. Тези сцени бяха записани върху големи листа от стрела, които бяха свързани с клонка. По-късно те бяха преписани на хартия, купувана от село под планината на всеки няколко месеца. Ето как започнаха проповедите на Ейбрахам Парк. Много хора са впечатлени от Абрахам Парк последния начин. Как може човек да обича толкова много хора? Как може един човек да окаже такова голямо влияние на толкова много хора? Той е толкова трудолюбив, никога не почива.
Той не спираше да се моли. Той заслужава да бъде наистина почитан за своята отдаденост към църквата и конгрегациите. Истински и верен Божи работник.